Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате, днес играме Rocket League и ако се чудите защо сме с две седмици напред, защото заснех един клип, той бъгна и не мога да го правя по никакъв начин. В момента не знам защо, просто факт тъпите програми. И ако се чудите защо съм без фейскам, защото камерата не иска да тръгне да факт какво се случва днес, просто всичко се срива, не знайно защо. Добре, все тази хора, да започваме с следващата среща, да видиме на второ място, както виждате. Освен това искам да ви кажа, че Difficulty, на което играя, е на про, така че аз останах учуден как на про и съм на второ място и си викам what? Аз съм про. Просто what? Какво е това, бе? Какво стадион, бе? What? За първи път играя на такова нещо. Лоло. Дай, Wolfmane! Е, брат, ти си крив. Вижте, какви сте тук допълнителни неща, които пречат. Е, бах ти тъпото. Не, брат, не, ако го беше оставил. Айде, леле, на гол линията почти. Ужас. О, това е наистина тъпо тука. Абе, как се скачаш? А, така. Опа, забравяй как се скача, what the fuck. Иначе на предната среща, хора, аз станах гол майстор, просто това трябваше да се види. Вкарах 4 гола. Ама Господ е решил просто да не покаже моите красиви голчета, които бяха два с бекфлипчета. С два бекфлипа. Два от тях, така че шанс. Мен, подай ми я. О, давай! Давай! Хи, за колко малко! Йоло! Браво! Ай са, давай! Дай, мен! Дай! Дай! Не! Ох, е бах ти спасението напред то спич. Това беше safe of the year. Ох, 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 какво правя аз? А, освен това един мазен автогол. Изпуснахте да видите, така че... Абе, доста интересни неща като цяло. Леле, къде отидох? Днес играта ми вървеше толкова добре и сега с това с клипа направо всичко ми провали се едно. Естествено, сега сигурно няма да направя толкова добри моменти, защото то веднъж стават моментите. И как я праснах само. Така отдолу. Ок, тази карта не е много хубава, поне на мен не ми харесва. Не! Е това! Е това е просто! Шит! Сега ако паднеме, нямам думи. Браво, бе, мен! Еее, тос пак седи на вратата, изрод. Ей, брат, вземи това, бе, Армстронг такъв. Така, напред. Поправя, бе, какви са тия салта, дето правя аз, бе? Лоло. Ай, пичове, дайте тъпата топка и дайте напред газ до дупка. Just газ до дупка. И не я праснах. Добре, след тази топката минава нататък. Да има някой ще има ли да я засече. Аре, мен! Лере, как се размина? Това беше на косъм. Оу, фак, фак! Това май във вратата влиза. Просто! Па, ти... Как да не си я доста, човек? Всичко стана толкова добре предната игра. Тъпите програми, мале, ще изстрел всичко, ви казвам. Изстрел! Изстрел и пропуск. Много ясно. Защото преди вкараха, сега няма да вкарам. Ей, та няма отцелих много хубаво. Повече на височина. О! Добра възможност! Пич, мръзни се, бе! Тъбот! Така. Леко бушче. Ох, хайде, обърни се, бе. О, защо не бях там сега да засъка тази топка? А, тази карта е пълен булшит, само това мога да ви кажа. Гледайте, това... Кой е направил тая просто... Той човек е за затвора.
Пак ти булшита. Дай ме, вадио. Ех ти как я плазна. Дай, вкарай се. Ай, брат, аз оттам да се вкараш ти и това не мога да направиш, браво. И какво? Аз се отварих, бе. Омага, добре. Сета просто, играта ви казвам, днес ме мрази. Ъв, изрод. 30 секунди. Айде, имаме време за обрат. Аре, брат, аре, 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 излиза от тука. Ох, не топката на височина, бе. Фак, аз няма оцелих. 19 секунди имаме. Леле, край, той няма вкара. Ох, фак, не. 15. Йоло! Не! Не трябва тупка! Вкара я! Не! Ди, за това заболя! Право в сърцето! Загубихме много важна среща и сега може би ще отидем на третото място. Я да видиме. Нещо анлокнахме добре. Ядаме сега класацията. Не, на второ място сме добре. Само че мамути са плътно зад нас сега. Задължително, пичове. Добре, най-накрая един качествен стадион играме срещу Експрес. Не ги знам тия пичове колко са добри, но вярвам, че ще ги биеме. Сънито първи пипа топката. О, мале, тос как я оцели. Та, ако беше във вратата, просто не спасяма. Така, трябва да я хлъзна нататък, така, така. Ох, пичове, не ми взимайте буста, бе. Не ми взимайте буста! Не виждам, не виждам! Оооо! Бак ти песента са пусали. Ох, аз вече не знам какво говоря. А? Айде бе! Поемете го, той го! Поемете го, ви казвам! Сега ви казвам, ще ги разцепя! Няма да ми позволя гол да ни вкарат. Също това много не зависи от мене само, дай. Зависи от другите ретарди. Разкарай се от тука, бе, тъск. Остави буста, остави буста, остави буста. Браво. Ааа, fuck my life. Не го оцелих. О, той ще вкара автогол. Той ще вкара автогол. Натам. Сега съм се така озлобил просто. Дай пич, браво. Брат, ще те гръмна, бе! Их, не можах. Изчез от тука, бе. Не, бе! Защо ми я пипна, бе? Омага, бе! Ле-ле-ле-ле-ле-ле. То сме взе топката от голината. Честно ли, бе? Изчезва от тука, бе! Давай. Ужас. Взява копит. Невър! Не, не, не! Наистина. Отврат късмет. Съндаунито нищо не прави тази игра. Просто fuck you, man. Ох, браво, че те бутнах. Чайте, че това не го знам, кой ще направи. Брат! Кво направи ти, бе? Гол! Браво е, животно! Само така! Без никаква милост, изящи ги! А така топката към мен. Къде отиде? Пази се! Ох! Не към вратата, не към вратата, брат, изчистя. Мах се от тук, бе. Бист такъв. Това, че си бист, не ти позволява.
Айде гол! Айде, не! Ах, тия не ги оцелвам никога. Къде е това? Брат, просто я извади. Just do it. Just... Ай! Не хвана грам фаулц. Добре! Сам се центрирам! Не успях да скоча! Не знам защо, просто... Не исках някакво, не знам! Когато ръката ти откаже. Много мазно я изпуснах. Заради високата скорост. One minute remaining. Добре. Така това върви добре. Дай мен! А така. Въди я сега. Браво мен. Това е моят момент. Това е моят момент. Ей, стига бе! Пати късмета ви казвам имам днеска. Значи клипа първо ми се бъгна. Сега не мога да вкарам гол. Нали, вкарах един ден, но... Бум! Как се прецягаме двата? Не! Какво комбо само? Вау! Невиждано комбо! И вече мисля, че това трябва да бъде GG. Уф, как я изпрах само... Разкарай се, бе! Няма да те чакам. Топката, лофи, лофи! Мале, то спич нищо не прави тази игра. Нали? Не, съм дал на нищо не прави. Добре, той вкарал гол поне. Дай вадио! Дай мен! Топката не е пипнала земята! Аре да не я позволява, исках да вкарам още един гол. Поне стане хеттрик. И така хора, победихме! Защо Wolfman-а да факи по средата, какво толкова той е направил? Не знам, да видиме, би трябвало да съм си задържал втората позиция поне. Трябва, защото победихме се пак, а преди загубихме и си останах на втора. Та... Точно така, драгоните, също не сме драгоните, така, Rovers са отново на първа позиция, но все тази хора има още доста време до края. И накрая за купата и тия полуфинали и четвъртфинали глупости. Това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви харесал, ако така хареса го оставете в един коментар. И се молите за моят канал, за да мислите всеки ден и се молете и този клип да не бъгне, бай бай!